Здравейте и добре дошли в този, мисля, че се пада, не знам кой епизод, мисля, че трети, четвърти, защото съм снимал преди с Getting и Ризо. Така, не е важно, това е Skywars епизод в Minecraft серви. IP-то на сервер ще го има в описанието за 1.7.2. И така, на Classic сме в момента, не сме на Noob, както преди. Яху! Така. О май дейс, тук. Какво има? Glowstone. Вълна. И това мисля, че е кварц. Да, кварц. Мидъла е близо до нас. Очаквайте втори епизод на Dota 2. И така, хора, мютнах се за мъничко. Лък супер. Това ще го взема, това ще го взема, това ще го взема и това ще го взема. Тук, охо, мисля, че имаме фул сет. Да. И лък, но нямаме хубав меч. Мая, чакайте малко. То нямаме хубав меч, тук имаме две... Ама, не, имаме си меч. Нямаме перли. Фак! Как ме изненада тоя... Как шивано ме изненада. Чух, че някакъв се катери горе, ама чайте за да. Е по-добре. Е така ще го направим. Stop ask me. Yes, team. I working alone. За team не съм съгласен. Така и така. Някакъв по-хубав меч. Охо, още стрели. Ще една перла. По-хубав меч взима в този чест. Yes. Значи сега. Това. Чакайте, ще сменим това с това. И това. И още една перла. И дайте си сложим Full Iron Set. Така. Чакайте лъка. Така. И ето тук си гледам колко стрели ми стават. О, фак, не ми взе стрела. Хубав лак. Фак. Айде, няма сноуболки. Фак ю, Стиви. Аз съм по-опи от тебе. О, thank you за Iron меча. Така, имаме 6 перли, дайте да идем там. Добре. Още една перла. Още стрелички ще ми трябват. Добре, 19. Фак. Къде да фак има стрели? Още един лък, но няма стрели. Дайте да вземем малко сноуболове. Аре, фак. Добре. Айде, Стиви, кажи ми. Кога ще си поиграем? Ти какво си мислиш, бе? Калдарам. Фак! Ще ни трябва храна. Аз май не си взех. Чайте, тук сега, ако ми снайпа... Трябва ми храна. Тук да няма храна. Yes, има малко храна. Фак, това ме блокна. Емерал и голд, всичко. Някой друг, само той ли остана, бе? Аре, бе, здрав. Не, fucking shit. Ох, фак, станахме на 9 пункта.
Fuck is this? Така. О, май дис. Изглежда тука нямаме честове. Значи с дърво ще трябва да се придвижваме. Придвижваме. Така. Почваме. Няма чест. Чакай малко. Може да има скрит отгоре. Има ли скрит чест? Не. Съжалявам. Ох, така. Сам това ли бе? Фак! Как така бе, бро? Какво направих аз? Още в тъпото начало. Още в шибаното начало. От 15 пункта останах на 8. Вие сте видяли 10 пункта, но преди играх да малко да загрея. Не преди, а вчера. Тарат. Само с това стигнем за са. Heroes е 21. Или не знам какво пише. Трима сме. Фак, отново 20 секунди. Тарат. Между другото, Facebook страница има. Отново ще ви кажа за тези, които не са гледали предишните епизоди. Казва се ето така. Чакай малко. Ето така се казва страницата. Така, Venus 27 се казва. Не мога да дам линк в описанието, защото тъпия YouTube не разрешава скоби в описанието. Всъщност факоплето все. Линковете имат скоби, вие знаете. Някои имат. А това на Facebook има скоби. Така. Време с че се апгрейднахме. Маничко. Но все пак съм доволен от този чест. Имаме си лък. Това. Супичка. Да сте живи, да сте здрави. То къде е тръгна, бе? Тук има някакъв. Хирос! Fuck you! Лава ще ми слага той. The fuck? На малко за What? Машина! Ама имам перли. Fuck. Абе, бро, ти си много прост, бе. Fuck you. То май има голдънка. Fuck is this? 17, супер. Добре, дайте да влизаме. Доволен съм Торонт, остана само тоя. Но той имаше голдън епълка. Нормално. И той мап го мразя. Изключително много. Десет секунди. Така. Тук имаме ли честове? Тук само това и това. Добре, сега ще си крафтнем един меч. Тук има ли крафтинг обаче? Горе би трябвало да има. Не, няма крафтинг. Фак! Нищо. Ще си крафтнем един. Да си крафтнеш крафтинг. Fuck is this? Така.
Готови сме за фойт. Аз нямам толкова много брони. И е гадно в момента. Нямам я и лък. Чайте да взема храна. Защо взех дървения слорд? И малко лава. Съжалявам отново. Обаче сега. Мидала къде е близо? Чакай, аз не съм си сложил. Yes. О, май fucking god. Сега ако бяхме паднали... Ама това не е мидъл, бе. Това не е шибания мидъл. Как можах да го помисля за мидъл? И тук е празно. Обаче... Ей, там е мидъла. Как можах да го помисля това за мидъл? Той има... Ботълки... Фак! Как така? Аз дори не бях скочил. Не, аз съм бил Skywars-а. Еее! 23 пункта. Машинка. Тук не знам къде е Недър Стара. Не можеш да си купуваш... Чакай, малко сбърках. Не можеш да си купуваш такива работи като нуб. А гадното е, че на класика пунктовете са си само на класик. А иначе ако завържаха и за нуб. Горе май имаше чест, доколкото си спомням тая мап. Мисля. Не знам. Имаме си перли, ама чайте малко. Айде не мога да мързиме си крафтвам сега неща. Отиваме на мидъла. Тара-да-да-да, ти тука няма меч. Тара-тара-та-та-тара-та-та-тара-та-та-тара. Нищо. В това чест има ли такова? Да, има. Факно трябва да си крафтнем бързо. Стрели? Не, фак. А не си взех храна. Добре, че тук има. Ма сега няма да имаме перли. Нищо. Шибани перли не ни трябват. Ари, две. О, чувам, че някой строи. Ще ми изненада в гръб. Добре, къде? О, фак. Там, ако има стрели сега. Готов имам да остави стрели, няма стрели. Кои са останали само, бе? Май това пичага там е... Не, ето, ето я. Ето го, бе. Ето го! Язан! Язан! Фак. 23 пункта сме си отново. Добре, нека джампим. Но първо да минем това. Което е трудничко. Не, че е трудно, но накрая има стълби. Сега ще видите какви, ако изобщо стигна. Но тук по някакъв начин има някакви читове, аз ги знам. Фак, ето така. На те по-ниските можете да си помагате с вратите, тук не са реснати. Трапдоровете. Глейте ме, къде са? Fuck is this? Ако бях скочил тук, ще да е по-яко. Но, какъв е живота? Да, с лайф имаме само един чест.
Шиван чест. Бързо да си сложим тази броня. Тази ендър перла. Отиваме на мидъла. Там също има някакъв. Той е сарамеч! Той е сарамеч! Фак. 722 пункта. Няма как тук да няма Nether Star. Сериозно ли? Класик. Бах ти, защо тогава са тези пунктове? Какво? Бах ти, тъпото. Тъпотия, тъпотия. Не знам. Не знам къде са тези Nether Старове. Чай те се снимаме, бе. До сламата. Аз съм красив! Джамп. Между другото, сега съм с друг скин, защото собственика, който ми даде този премиум акаунт, се е сменил скина. Което е гъдичко. Мен лично ме кефше другия повече. Вижте го това. Прилича на робот с шапка. И шапката е супер грозен смисъл. Ужасно е. Това същество е ужасно. И така. Добре. Отново ли 20? Не е игра, прецакаме ти. Гадна игра. Така. Прецакаме ти гадна игра. What? Аре де... What? Аз не натискам ето. Тър. Сега пак нямам перли. Всяко някой ми дое. Rip in peace. Играта всеки чест ми дава най-гадното нещо. Бах ти тъпото е. Торч. Добре, това не мога да се кача. Поне тук можем да си направим един лък. Фак, то как щеше да ме перне. Така, сега. Имаме си крафтинг, супер. Fuck you! Аре, рип! Така. Можехме си крафнем лък. И то видя подходящия момент, когато да крафнем умене. И това ще бъде последния Skywars за сега. О май гад, Purple. Къде е Nether? Ето го. Има и енчантик. Ако имаме Bottle о енчантик, си енчант не бе нищо. Options Music. Така. Сега чувам перфект. Защо чувам селяни? Бибе. Това чест поне има нещо. Това е просто. Просто е велико. Таратар, ще ни трябва и храна. Сега това дали ще си изяде стрелата. Fuck you. Как не ги яде тя стрели, бе?
Ооо! Аз ли го убих? Не. Фак. Фака ю, докато не си е взел неща. О, yeah, бейбе. Сигурно има и... Охо! Кинг. Конг. Къде са другите? Няма ли други? А, ето. Там е ности. Сега си мисля, че не мога да го снайпам от там. Аз май наистина не мога. Какво става, бе? Какво? Не. Тарата. Много ясно, аз бях на 2,5. Поне казах, че това ще е последния. Това е всичко от мен, Venus 27. Очаквайте още такива клипове на Skywars, на Dota, на CSGO и на Minecraft, разбира се. Minecraft и Skywars. Аз нямам повече на Skywars, така. И това, но ще кажа вече всичко за днес. Очаквайте, не за днес, за епизода, защото може да снимам и на Dota и на CSGO, епизод 5, но това не е важно. Благодаря, че гледахте този клип. Щупете лайк бутона и се абонирайте за мен. Чао!